Как да бъдеш по-продуктивен. Преди време попадна едно интересно видео, в което разни учени твърдяха, че когато започнеш да работиш до 30 секунди или 90 секунди беше, след като се будиш, много лесно можеш да навлезеш в зоната на висока продуктивност. Те го определяха с това, че сънливостта и точно тази зона на продуктивност са много близки. Пробвах го и, да кажем, бях до 5 минути, примерно, бях все още сънен и наистина това много работи и е доста по-лесно. Иначе, когато трябва в по-будно състояние да влезе в точно такова състояние на ума, отнема повече усилие, повече време. Пак става, но повече усилия коства. Иска си помодоро, да се ползват техниката помодоро. Това много за мен работи. Ако не сте чували за помодоро техниката, тя представлява отрядъци от време, в което работиш. След това има точно планирана почивка. Обикновено е 25 минути работа, 5 минути почивка. Пробвал съм варианти с 5 минути работа и една минута почивка, особено при някакви трудни задачи, които са много заплетени и почти не ми е ясно какво трябва да се направи. Не е само се буксува на едно място, а трябва да се обмисли целият проблем и да се може понякога да се помисли подхода на решаването. Пробва го, тъй като се будя, правите на 5-10 минути, започвам да работя и наистина много по-лесно се влиза в зоната на висока продуктивност. И защо е важна тя? Защото сме по-продуктивни. Примерно, ако 1 час се равнява на 3 часа, ние печелим време. Това време може да го използваме за каквото пожелаем. Можем да се срещнем с приятели, за семейството, за още проекти, ако развивате нещо свой бизнес, обаче все още работи за някой друг. Далеч по-добре ще за вас и за бизнеса ви да работи 1 час, който се равнява на 3 часа и да напредвате по-бързо. И точно за това е важно човек да е продуктивен, да е концентриран. Резултатите ще дойдат много по-бързо. Бях Светлио от проекта на върха. Чао и до скоро. Се видим на върха.